Здравейте! В този урок ще поговорим за файлови операции в PHP, т.е. как да създадем даден файл, да запишем нещо в него, да прочетем нещо от файла, да изтрим даден файл и така нататък. Доста често се използват тези функционалности на PHP. Примерно потребителя качва дадена снимка, тази снимка трябва да бъде записана на някъде на твърдия диск на сървъра и да може да бъде използвана в последствие. За разлика от други езици, файловите операции в PHP са доста улеснени. PHP се грижи за всички тези сложни и неразбираеми за начинаещите неща, като конкуренция, заключване на файлове, пермишени и така нататък. И всичко се свежда до използването на няколко готови функции. Преди да започнем, искам да уточня нещо много важно. Както ви казах, всички PHP файлове, които ние ще пишем и ще изпълняваме, трябва да бъдат в папката www или htdocs под Windows, тъй като веб сървъра има достъп само до тази папка. PHP, самото PHP, има достъп до цялата машина, т.е. до абсолютно всяка една папчица вътре в сървъра. Следователно, файловете, които ще създаваме и записваме, не е нужно да бъдат в тази папка. Те могат да бъдат на всяко едно място в сървъра. Разбира се, стига да има съответните пермишени, т.е. съответните разрешения от страна на самия сървър, тъй като под Linux има доста много добра, изключително добра система за пермишени. Може да се случи така, че в дадена папка PHP да няма право да чете или да пише и това ще доведе до грешка. Но това не е проблем на PHP, а това е свързано с администрацията на съответния сървър. Така че PHP има достъп до абсолютно целия компютър, докато веб сървъра има достъп само до тази папка. Нека да започнем, като напишем един малък код, който проверява дали даден файл съществува. Тъй като ще правим проверка, ще използваме логически оператор if и за да проверим дали даден файл съществува, използваме функцията fileExists, като трябва да зададем име на файла, който ще проверяваме. Нека името на файла да бъде myfile.txt. Ако този файл съществува, нека да изкараме текста fileExist. Ако този файл не съществува, нека да изкараме текста. Тук имам грешка. Нека да извадим текста. File do not exist. Нека да изпълним този код. И получаваме текста file do not exist, тъй като файла всъщност наистина не съществува. По отношение на файловите, вече ви споменах, че когато ние зададем името на файл по този начин, myfile.txt, PHP ще го търси в папката, където се намира самия PHP файл. Тоест, той ще търси myfile.txt ето тук, тъй като файл PHP се намира тук. Ако ние искаме да проверим за съществуването на файл на друго място, ние трябва да зададем съответния път. Под Linux това е примерно var home, т.е. var home не съществува, но примерно home, Gataka и така нататък. Ако сте под Windows, трябва да напишете нещо от типа на C, 2.2 наклонени наляво, my documents и така нататък, за да достигнете до съответния файл. Но тъй като PHP гледа нещата да бъдат максимално лесни, ако ние напишем файла по този начин, името на файла, той ще търси в съответната директория. Тъй като файла не съществува, нека да напишем код, който ще създаде този файл и ще напише някакво съдържание вътре в самия файл. За целта, нека да създадем една променлива, която ще има текста My name is Ivan и нека да сложим този текст в файла. Всичко става с една единствена функция. File put content, т.е. файл служи съдържание. Доста просто име, много лесно се запомня. Като първият параметр, който приема функцията, е името на файла. И нека той да бъде myfile.txt. И втория параметр е информацията, която искаме да запишем. Т.е. променливата A. Самия текст, който се съдържа в променливата A. И изпълнявайки този код, ние не получаваме нищо, но файла, както виждате, е създаден, вече е създаден и съдържа в себе си my name is Ivan, т.е. съдържа текста, който ние сме задали на тази променлива. И ако отново изпълним файла, вече получаваме съобщението fileExist, тъй като този файл наистина съществува. Когато записваме файл, ако искаме да го запишем на друго място, ние, разбира се, трябва да зададем пълния път до този файл и всички директории и абсолютно пълния път. Но ако примерно пътя е грешен,
Всъщност, за да сработи кода, първо трябва да изтрия този файл, тъй като този код се изпълнява само ако файла не съществува. Ще получим ето това предупреждение, че home, gataka, asdtt директория не съществува. Тоест, той не може да запише файла myfile.txt в несъществуваща директория. Така че, принципно, когато създаваме дадени файлове, трябва да сме сигурни, че директорията съществува. Това става като проверим дали дадената директория наистина съществува и ако не съществува, да я създадем. Но за това след малко. За да държим примера по-прост, ще работим в директорията, където са самите PHP файлове. И изпълнявайки кода отново, myfile.txt бива създаден и е сложена неговата информация. Нека да разгледаме как може всъщност да изтриме даден файл. Разбира се, преди да изтрим файл е добре да проверим дали самия файл съществува. И самото изтриване на файлове става много лесно с командата unlink. И просто задаваме името на файла. myfile.txt и точка запитая. Файла е тук. Изпълняваме кода. Файла го няма. Тоест файла е изтрит. Както виждате, той не отива в кошчето, тъй като PHP изтрива файла, а не самата операционна система, така че не очаквайте тези файлове да отидат в кошчето. Те просто ще бъдат изтрити. Това е начинът да изтрим файл. Нека всъщност да видим как ние може да прочетеме даден файл. Затова нека всъщност преди това да го създадем. Ето, файла вече съществува. Ние го създадахме, тъй като файла не съществуваше и се изпълни ето този код, така че ние отново имаме файл. За да прочетем даден файл, може да направим следното нещо. Нека да създадем една нова променлива и да кажем: стойността на тази променлива ще бъде съдържанието на файла, който се взима с функцията file get content и задаваме името на файла. myfile.txt и нека тук да покажем в браузъра променливата B. И my name is Ivan. Тоест, ние вече прочетахме файла, неговото съдържание и го сложихме в променливата B. Изключително лесно, както виждате, много всичко става с един ред, като цяло PHP е направен така, че нещата да стават с 1, 2, 3 реда код и да бъде максимално лесно. Разбира се, това не са единствените начини за работа с файлове, но всъщност нека да разширим малко примера. Тук имаме тази променлива А, която съдържа този текст. Нека да направим следното нещо. Тоест, преди да ви покажа някои специфични неща при записване на файловете, нека вместо file get content да напишеме файл. И вижте каква ще бъде разликата. Ние получаваме масив, което всъщност е много странно, тъй като ние се опитваме да прочетем файл и вместо съдържанието на файла ние получаваме масив. Ако напишем var_dump, за да видим всъщност какъв е този масив, var_dump, променливата B, ние имаме масив с ключ 1, т.е. с един запис с ключ 0, който съдържа string с текста My name is Ivan. Но защо? Файл в PHP ще вземе съдържанието на този файл и ще създаде масив, като всеки един запис на масива е нов ред. Тоест, разделителя ще бъде нов ред. За да ви стане по-нагледно, нека да направим следното нещо. Ще изтрия този файл. Нека да създам един... Изтри го, тъй като нямах права записани върху него. Нека да създадем това. Иван, Драган, Петкан, примерно. Създаваме този файл със същото име. Изпълнявайки кода, ние вече имаме масив с 3 елемента, като първия е Иван, втория е Драган, третия е Петкан. И това, което всъщност се получава е, че всичко, което е на нов ред, ще бъде отделен елемент на масива. Това е много полезно в някои случаи, когато, примерно, ние правим приложение без база данни и може много лесно да си записваме самата информация по този начин и когато искаме да вземем информацията като масив, ние просто пишем файл, а не файл get content. И след това ние просто може да напишем echo променливата B елемент, примерно 1 и резултата ще бъде Драган, тъй като това е втория елемент. Просто трябва да го знаете, че файл ще вземе целия
съдържанието на файла като масив и ще го раздели спрямо новите редове. А файл getContent ще си прочете целият файл, без въобще да прави каквато и да е обработка, и ние ще получим Иван Драган Петкан. И тъй като тук новите редове не са показани в браузъра, не е един ред, но принципно те съществуват ето тук като празно място. Както виждате, отново казвам, доста лесен начин за работа с файлове. Нека сега да обърнем внимание на директориите. Тоест, как да проверим дали дадена директория съществува и ако не съществува, как да я изтрием. Т.е. как да я създадем и в последствие как да я изтрием. Проверката дали дадена директория съществува става по много подобен начин, както проверката дали даден файл съществува. За да проверим дали дадена директория съществува и дали тя е директория, тъй като двете неща се извършват едновременно, ние използваме функцията isDir и задаваме името на директорията с пълния път. В моят случай имам една директория, която се казва Sessions, която използвах в предишния урок. Нека тук да напишем Sessions. И ако е, нека да извадим текста isDir, else is not dir. Извиняйте. Изпълнявайки този код, получаваме текста isDir, тъй като Sessions е директория. Но, ако примерно аз задам нещо несъществуващо, is not dir, тъй като директорията не съществува. Ако задам името на файл, примерно file.php, отново получаваме is not dir, тъй като файла съществува, но той не е директория. Така че много лесно може да проверим дали дадена директория съществува. Разбира се, правилата за пътищата са абсолютно същите. Ако искаме да проверим дали home, примерно home Gataka е директория, както виждате е директория. Просто задаваме пълния път до там. Ако дадена директория не съществува, ние може да използваме няколко варианта, за да създадем тази директория. Един от начините е използвайки на функцията mkdir. И задаваме името на директорията, която искаме да ни бъде създадена. mkdir идва от makedir. Доста лесно за запомнене. И нека да направим една директория тест директори. Примерно. Изпълнявайки този код, както виждате, получаваме вече тази директория и тя си е най-обикновена, сякаш сме я създали и през операционната система и може да работим с нея. В момента виждам това катенарче тук, тъй като аз в момента нямам права за писане върху тази директория, но това са особености на Linux и правата, така че това не трябва да ви притеснява. Ако искаме да изтрим директория, ние може да използваме командата rmdir, т.е. remove directory. И изпълнявайки този код, директорията изчезва. Искам да спомена, че директорията ще бъде изтрита единствено и само при следните условия. Имате право да изтривате директорията и директорията е празна. Ако вътре в директорията се съдържа файл или друга директория, вие няма да можете да изтриете и ще получите съобщение за грешка. Така че преди да изтриете дадена директория, проверете дали имат някакви файлове вътре, изтриете тези файлове, изтриете директориите и чак тогава вече може да махнете самата директория. Искам да кажа, че това е доста общ преглед на операциите с файлове в PHP. Тъй като това е най-лесният вариант, т.е. използвайки с вече готови в PHP функции, без да се занимавате с допълнителни неща. Но в много случаи тези функции може да не ви свършат работа. PHP предлага един по-различен начин за работа с файловите, т.е. ние може да използваме неща като fopen, fwrite, fclose и така нататък, но за тях ще говорим по-нататък, тъй като те са малко по-особени и малко по-сложни за работа. Но като цяло в повечето случаи тези функции, които видяхте, file get, content file, put content file, mkdir, rmdir, unlink, ще ви свършат работа. Ако вече имате нужда от по-сложни операции с файлова система, ще бъдат разгледани по-нататък в уроците или може просто да отидете в сайта на PHP, т.е. може да напишете PHP файл
И тук ще видите всички функции за работа с файлове. Ето тук всички тези функции са свързани с работата с файлове и директории, така че примерно може да видите примерно функцията fread, какво прави fread, какво е предимството, може да видите няколко примера как работи fread, предупреждения за особености на различни операционни системи и различни примери от потребители на PHP, които са срещали някакъв проблем и са намерили неговото решение. Така че файловите операции са доста сериозно застъпени в PHP, но PHP ви дава лесен вариант, FileGetContent, FilePutContent и по-сложен, по-разширен начин за работа, като fread, fwrite, fopen, flog и така нататък. Така че ако имате нужда от по-специфични операции, може да влезнете тук, да намерите. Документацията на PHP е страхотна, тъй като абсолютно всяка една функция е обяснена много подробно и най-голямото предимство е описанията на потребителите, т.е. какво е правил с тази функция, какво се е случило, какъв проблем е имал, какъв проблем е намерил, как го е решил, особености и така нататък. Така че четете ги винаги тези неща. Намира се невероятно полезна информация тук. Мисля, че това е достатъчно за този урок. Очаквам ви в следващия.